как запалва варти. Айде. Так. Плюй си гумите. Включи. О, здрасти. Здрасти, Кроки! Казва, пали и върви. Правиме клипче как върви. Специална работа. Ти, откъде, какво? Що чак сега, бе? Еми тя Сашка всеки момент я чакаме, трябва да дойде. Еми, окей. Айде. Трябва ли и аз да върва докато снимам? Ти ходи се топлиш. Вътре бе на топло. Само да източим водата, нали, защото е с вода и да не замръзне и така.